Good morning, everyone! Време да се разбудя, да си нахраня животинките долу и след това да потеглям към студиото. Тези дни леко поросяваше, затова за мое щастие е леко по-хладно навънка. И сега е време да ви покажа кочената в студиото, която трябва да се оправи. Оставям телефона настрани и започвам да премахвам ненужните за днес аксесуари. Започвам първо с арката с балони от предния кейк смаш, статива с светкавицата и следващия декор, който беше останал от предния ден от кейк смаш сесията с Дейси. Понякога ме питат как и къде всъщност складирам всичко. Общо взето всичко е в стаята или в другата стая. Фоновете се навиват на шпула и се отставят отстрани в студиото. Дори и тези, които са от полиестер, предпочитам да бъдат навити, за да може да няма абсолютно никакви гънки по тях. Изкарам един от новите фонове, които напоследък доста често поръчват, и това е за снимки с лодка. Точно този летен сет включва фон, под и лодка. Част от вас може би вече са виждали снимки с него, други ако не са, ето заповядайте, супер сладко е. Предимно го използвам за новородени или за седящи бебета, понеже днес имаме две фотосесии, първата от която е две седящи дечица близнаци, следващата сесия е фотосесия за бременна и затова първо подготвям детския декор, за да може да бъде готов, когато дечицата дойдат в студиото. Понеже на земята понякога е доста хлъзгаво, особено ако фона е поставен върху плексигласа, аз лично поставям допълнително тежести, за да може да не мърда и да няма никакво хлъзгане отстрани. По този начин първо няма възможност възрастен човек да се хлъзне и другото, което е, че доста добре се изпъва самия фон. Подгъвам белите ръбчета отстрани на двата фона и е време да взема част от артикулите, които ще бъдат поставени върху езерцето. А ето ги и тях. Сега е време да подредим целия сет, така че да бъде подготвен за фотосесията. Освен лодката, реших да изкарам и още един пропс, който е всъщност дървен сал, за да има доста по-голямо разнообразие от кадри. Той е подходящ както за две дечица, така и за три. Вярвайте ми, супер сладко е. Удобен е и за малки деца, удобен е и за по-големи, за годинка и половина-две. Също така съм го ползвала и за новородено бебе. Ако не сте видели снимки, може да разгледате. Време е да свършим и основната работа в студиото. Да поставя няколко дрежки, които да са готови за сесията и да изчистим и оправим, да подредим останалата част от декорите и да бъде готово за идващите клиенти. Да снимаш и да подрежаш с моите къси ръце не е особено удобно, просто да ви кажа. Както знаете, в студията разполагам с доста голямо разнообразие от рокли за мами и бремени, както и за дечица, и затова е време да изкарам няколко от тях за бъдещите сесии. Понякога е доста трудно да се избере какво точно искам да снимам, защото, вярвайте ми, идвам и да преоблека децата 10 пъти само и само да имам снимки с тези сладки дрежки. Първата сесия е с близнаци на 7 месеца, нарича се седяща сесия. Децата се снимат напълно самостоятелно седящи и понеже са повече от едно в случая, трябва да сменят светкавицата с някоя по-мощна. А сега е време да изчистя останалата част от студиото след приготовленията днес. Кутията с картите и е време да я видя коя от всички всъщност има останала памет, за да записвам днескашните фотосесии. Вече е изчистено, оправено, подредено и е време да ви покажа част от фотосесиите днес. Винаги е супер забавно, когато забавляваме децата. То всъщност ние се размиваме сами, но това няма значение. По-скоро трябва да си направя бекстейдж как всъщност ние забавляваме децата, а не как снимам децата. Сега чак осъзнавам всъщност колко сме забавни отстрани, като слушам нашите звуци. Седящата сесия приключи и затова премахам декора. Надявам се сте видяли преди малко как през цялото време има родител, мама, тати, баба, който винаги отстрани да поддържа децата в случай, че леко залитнат настрани. Винаги трябва да има safety guy отстрани. Бременната мама дойде, затова премахвам бебешкия декор и е време да подготвя студиото само за нея.
До бебешката част е събрана, е време да пусна и фоновете за бремени, които са отгоре. Те са доста изчистени, снимам с тях новородени, когато са в семейните снимки. Снимам изчистени само бебчета на пейка или на столче и е време да сложа малко тежести. И сега вече започвам да показвам позиране и как всъщност заправим снимките на бременната. По време на фотосесия, особено за бремена, се сменя доста пъти от самото осветление. Аз лично правя между 5 и 15 различни светлинни схеми. Тук се виждат само някои от тях, но в бъдещи влогове, понеже все нямам време да оставя телефона и да снимам, ще ви покажа доста по-голямо разнообразие от фотосесиите. Когато мама и тати са избрали различни снимки и са дошли подготвени, предпочитам да взема телефона и да разгледаме направо подходящи за фотосесията снимки и да бъдат направени точно по начина, по който са снимани. Сега е време за малко гимнастика, затова всеки, който иска да се раздвижи и да направи little workout, може да се включи в нашите фотосесии. Тук, за съжаление, много не се вижда, но когато показвам дадена поза, преди да снимам бременната, аз всъщност снимам почти в същата поза, в която тя е застанала. Да, сега осъзнавам колко всъщност е нелепо, но явно по време на фотосесия не осъзнавам, че трябва да се изправя. Така както казах, явно ние като бекстейдж, в случая аз тук сама, ще съм доста по-забавна, отколкото самата фотосесия. Скоро не бях правила хвърляне на плат, но тук реших да го включа, защото изглежда изключително красиво, доста по-аристократично, доста по-ефектно и разбира се, малко да направим и тренировка за тати. И отново казвам, който иска да направи малка тренировка, може да се включи в моите фотосесии. Винаги има какво да се прави. Когато сме сами с мама или примерно само тати присъства на фотосесията и се налага да се хвърля плат, аз разбира се включвам и в тази дейност и хващам от другата страна. По принцип е доста трудно, но всъщност е и доста забавно, особено когато го правиш сам. Кадрите стават също доста интересни. Ако ви е интересно да видите какво всъщност представляват, може да пишете поне един коментар и искам. Са необходими 3, 4 или 5 опита, за да може да направим различни кадри. Когато плата е по-нависоко, средно положение или ниско долу, винаги се получават доста интересни снимки и аз предпочитам да имам от абсолютно всички, за да има голямо разнообразие. Тук ще облечем мама с една от любимите ви рокли и благодаря на абсолютно всички, които следват и другата ми страничка за наем на дрежки по време на събития, на фотосесии, детски снимки, детски събития и други. Изключително и много се радвам, че буквално от момента, в който пуснах страничката, в рамките на няма и месец съм дала вече повече от 10 рокли под наем за различни фотосесии на колеги, на различни дами, на събития и разбира се ще очаквам снимки от вас, за да мога да си кача и тях в моята страничка. Името на страничката е във Facebook за в момента, скоро ще бъде направен и Instagram, казва се World of Freya Rent Address. А ето и е тази принцеска визия, която всички толкова много харесвате. Правим последни штрихи, време е и за последни снимки на бохо декорът и след това приключваме тази прекрасна фотосесия. Семейство бяха избрали всички кадри с лек ретуш, затова имат доста голямо разнообразие от снимки. При този пакет няма ограничение кой колко ще се снима, дали ще бъдат 10 индивидуални, 10 общи. Тук има, разбира се, доста голямо разнообразие от кадри, от рокли. За съжаление, голяма част от фотосесията не е записана, защото батерията ми на телефона падна, но няма значение, ще ви покажа следващата. При желание да си запазите фотосесия, имаме студио в София и Стара Загора, снимаме външни сесии в Бургас и през месец август имаме намаление на 50% в студията на новородени, бременни, кексмаш сесии и седящи сесии на деца между 7 и 11 месеца. Показвам ви последните штрихи от нашата фотосесия и ви благодаря за гледането отново.